Още за политическия ребус в новините в 19. Отново опашки и дългочакана Дунав мост край Русе. В разгара на сезона на отпуските, хиляди румънски туристи пътуват към българските и гръцките курорти. Влизането в България именно през моста при Русе, а каква е ситуацията само 4 дни преди да започне планираният основен ремонт? Наталия Йорданова включваме с повече информация сега. Здравейте! От рано сутринта наблюдаваме трафика на Дунав мост, както може да видите и зад мен, и от кадрите, които ви показваме по-рано през деня. Хиляди са румънските граждани, които пътуват през България. Някои от тях за българските курорти, други пък за Гърция. Виждаме, че граничните власти предприеха една мярка, която е един път отваряне на 4 ленти за движение и втори път така наречения облекчен контрол. Гранични служители преминават по опашката преди тя да е достигнала до гишетата, проверяват документите, изключително на българските и румънски граждани, и по този начин предотвратяват струпването на повече автомобили, които и без това са много тук. И да, както Дани и ти каза, само след 4 дни в сряда, вече е ясно, започва ремонта на Дунав моста. Той ще тръгне от естакадата на моста. Първите 400 метра ще се ремонтират през това време. Всички автомобили, включително и тежкотоварни трафик, ще преминават през тези 400 метра само в свободната от ремонт лента. За движение в останалата част на моста, около 2 км, ще се пътува нормално. Ще бъде поставена и адаптивна светофарна уредба. Дали обаче трафикът ще бъде още по-сериозен след като стартира ремонта, предстои да видим, но така или иначе, цяло лято се очаква ситуацията тук да е сериозна. Наталия Йорданова, благодарим.